Huge update, патенца. Много сериозни проблеми. Медиите като BBC, като CBS News, всички News, всичко, което е News, решава да вземе закон от 2024 година, който е предложен, но не е приет, да влезе в сила от 2026 година, който ще ограничи всички създатели на YouTube съдържание, най-вече новинарско, ще ги прехвърли най-долу някъде в YouTube, няма да може да ви излизат. Не стига на всичкото това, че големите канали имат цяла секция в YouTube само за новинарски истории, те искат for you пейджове и т.н. да излизат само ви. И всичкото е само за пари, той го е казал човек, който е много близък до Европейския съюз и така нататък, който твърди, че не е само заради дезинформация, фалшиви новини и тем подобни работи. Става въпрос за пари. Той нещо се очакваше много отдавна, тъй като социалните мрежи превземат до голяма степен вниманието на хората, стандартните медии остават на по-заден план и те няма как да си го позволят това нещо. Те да останат без пари, а ние креаторите да изкараме $5, а трябва и той нещо да ни вземат и накрая ще се получи тъй, че съдържанието, което прави, ще остане в историята. Пак ще е телевизия, пак ще е проблеми, пак ще е дезинформация от най-високо ниво, защото никой от нас не вярва на мейнстрим бродкаст медиите, да ви казвам имената. Ще я държа в течение за още информация, да видим коша става.